своите места. Първа техника за чупене и дзуки. Номер 30 Йордан Петров, 2 дъски. Номер 4 Митко Янев, 2 дъски. Номер 29 Кирил Боев, 3 дъски. Номер 28 Кирил Драндарски, 3 дъски. Номер 30 Йордан Петров, 3 дъски. Състезател номер 4 Митко Янев, 5 дъски. Състезател номер 29 Кирил Боев, 7 дъски. Състезател номер 28 Кирил Драндарски, нищо. Състезател номер 30 Йордан Петров, нищо. Тъй като минималният брой счупени дъски трябва да е 2 броя, състезател номер 28 и състезател номер 30 трябва да счупят 2 дъски. Състезател номер 28 Кирил Драндарски, 2 дъски. Състезател номер 30 Йордан Петров, 2 дъски. Следваща техника за чупене хиджи. Състезател номер 4 Митко Янев, 4 дъски. Номер 29 Кирил Боев, 4 дъски. Номер 28 Кирил Драндарски, 4 дъски. Номер 30 Йордан Петров, 4 дъски. Следваща техника за чупене е шуто. Състезател номер 4 Митко Янев, 2 дъски. Номер 29 Кирил Боев, 4 дъски. Номер 28 Кирил Драндарски, 3 дъски. Номер 30 Йордан Петров, нищо. Втори опит за състезател номер 30, той трябва да счупи минимум от 2 дъски. Две дъски.
Това беше последната техника от Томишибари теста. След малко продължаваме с срещите при мъжете.